Айде, Боби. Плъвай здраво, плъвай. Това е Гери. Гери ли е? Пардон. Тя ми я даде. Браво, плюс 100. Боби е. И награда, и аз оцелих точно там. Да, ама няма да... Тези няма да може да се заби, Ангелче. Защото отпред няма острие. Добре, Ама той си кой? ти си сестра. Ще се удари, нали? Да, ще се удари. Обаче, чакай. Стрелата не е дръж. Между двете бели сложиш. Дългото го искам 20 точки, да. Това ще и тук. А, така. И гледай през дупката дървото сега. Господине, тук почти бъдеща с тази стрела, вижте. Това просто и то не закача стрелата. Без да я пипаш. Без да я пипаш стрелата. Гледай сега през дупката, гледай. Още оплувай. Чак до тук. Ето, чудесно. Браво, тичай сега. Ти да си я вземеш. Почивай да си я вземеш. Аз сега ще бъда с това. Тичай. Ето и оттам е, човек. Тук. Чакай. Ето я. Чакай, че има хора отпред. Оплувай. Не така. Само с два. Внимавай. Тук има мини. Оплувай. За малко. Плюс 20. Тичай. И аз съм сега с